Хора, днеска ще правим едно предизвикателство с един мой приятел. Това колело го въртим и той ще ни определя как ще играем играта на Battle Royale. Той в момента не го чувате. Дори да ви кажа здрасти, той не ви чува. Има някакъв проблем. И така, сега въртим много колелото, да видим какво ще му се падне. Аре, давай. Мисля да се падна вече, май. Стига! Трябва да играе само от Skybase. Не трябва да прави Skybase. Той трябва да прави само Skybase. Той в момента е разочарован от себе си. Така е себе моя късмет. Ама че дойдеш, ти трябва да идваш с мен на Skybase. Аз ще играя само с сиви оръжия. Не! А Крис, ти трябва да дойдеш с мен на Skybase. Добре, той ще прави Skybase, като оръжия, иска с сиви оръжия. Добре. Не, защо трябва да прави Skybase? Не знам, брат, така... така избрах колелото на късмета. Хайде, давай реди. Аз съм да, ама не знам с какво мога да падна. Ще сториш, бе, брат. Бяга ме смисля. Вие в момента не го чувате, съжалявам. Не се знае. Добре, значи Skybase и сиви оръжия, добре. Сив Skybase. Какво? Той каза сив Skybase. Това нямаше смисъл. Кажи им да се абонират. И между другото, ако искате да се приятели, може да се абонирате в канала с такива готини видеа. И ако това видео събере 5 лайка, ще направим още едно. 5 лайка за тебе са като 1 милион, бе, брат. Да. Говорим, приятели, Не ме съдете. Който пръдне е гей. Да, аз казвам истината, който пръдне е гей. Чакай, аз не слушам махна с тим поедите, бе. Ти тук що се изказа? Аз в принцип играя без симпоид. Не играя без симпоид. Не играя без симпоид. Така че ме сейфа. Кой сейф? Сейфа, брат. Ама тут не само там има сейф, е мозък. Той има и тук точно. Скачаме там на точно този сейф. Как ще правим Skybase, бе, брат? Ти му мисли. Брат, ще трябва да факна. Това между другото може да ни улесни и играта. Защото Skybase са доста добри хора, го ползват и побеждават. Например, като Бургер Данчо и Динамичите, те играха на Skybase. Ама, Крис, не знаеш, че ще споделяш екран. И Гонстъра. Добре, ама не знаеш, че все още споделяш екран. Не знам, брат, но говоря на приятеля ми, Говоря на моят приятел, не го интересува. Добре, аз имам бомби, отивам за сейф. Не, брат, стига, бе! Не, Крис, чакай мале, Крис. Крис, тук има... Може да просто са флайта. Не. Ти Добре, чакай. Тук само е мисла. Аре, дръскай. Улица, взема. Идвам. За около. Ето ти флашки! Дай. Ети минута! Благодаря. Благодаря.
Чай, ще пръскам един. Кръгнат. Добре, Крисъс трябва да спарвам материал да правя скайбейс. Крисъс трябва да взема материал за скайбейс. Чай да дойда. Баш дебелите, те ще ме кракнат. Купи да се пръкнат, да, брат. Питам много да Може дали нещо. Излеза в топ, трябва да игра с Добре, идвай да... Чакай, трябва да изпитва. Трябва да супер много килове, Крис, идвай бързо. Ела тук! Ела тук! Ела тук за тея. Брат, той ще даде нещо. Добре, хиловете мога да ги взема. Добре, Крис. Аре, идвай на мотора. Аз трябва да фармя материал. Трябва да идвам с тебе. Брат, какви купили оръжие и сами се падат, обаче не мога да ги взема! Добре, поне взем аре, дай си оръжие, бе. Вярвам, казвам, дай си оръжие. Сейфа имаше една сива помпа. Да, се взех. Окей, добро момче. Имам за сиво оръжие. Она венни изличина там сюда. Дай някъде сиво оръжие. Дай сиво оръжие. Аре, дай си ВМК, бе. Имаш ли си ВМК, моля би? Добре, ще да търся някакъв венник машина за сиво оръжие. Ти, пожелавам ти късмет с това скайбейс. Брат, аз вече имам макс такова. Аре, брат, няма ли някъде на земята някое оръжие да взема сиво, бе? Ма не искам зелено, искам сиво! Втора помпа, бе, те може да ми помогне по някакъв начин. Не, окей. Добре, аз съм много тъп. Добър ден. Кришчо, аз съм вече... Имам две помпи. Крис. Много зле, които са сиви. То на мен се ми трябва само метал, а вече имам макс. Те би трябвало да ме чуят хората по-добре. Чуете ли ме по-добре хора? Кажете в коментарите. Те ще има материал. Трябва ми метал. Абе, пухни да. Бе. Не, бягай! Не, ще гръмна колата. Аре, взимай материал да ти дропна, бе. Ама имам макс. Може си мега бавния понякога. На мен дори не ми трябва да това. Я сива емка! Мачкай, сива емка. Да, тякто. Ми ти ще бик. Какво дали искам? Биг, бе, биг. Биг, диг, не искам. Добре, взех си. Добре, да му хубави, че аре, вижте, почвай скайбейс, бе. Брат, няма метал, трябва ми. Не, си давам. Добре, давай, колко ти имаш материал? Лодка се, виж на една стена. Виж. Да. Искам силно оръжие, добре, защо няма се оплаквам, защото имам окей помпа. Пак е добре, но са сиви, това е проблема, че са сиви, да плеера. То добре, че ми беше направо да се вече Ето по-добре са лежендари. Да, но са много рядко, няма къде да ги взема. Има нещо наречено сейф. Да. Хора, ми трябва да се бием. Не забравяй, че трябва да правя скайбейс. Да, верно. Добре, разбухай скайбейс.
Аре, ще дропна целия ми материал, ето. Добре, и аз идвам с тебе. Крис, ти си ми онова там. Онова там. Добре. Ти ако искаш идвай към мене. Не, аз... Да, с тебе също трябва да ръптейтна, така че окей. О, маля ти после колко време ще трябва да се качваш. О, добре. О, виждам кола! О, брат, не има проблема. Вземи чук-чук, вземи чук-чук! Да, обичам да поне подката да ми бяха дали си. Паднах! Крис, паднах! Не! Вижте, Те има човек до мене! Крис, двама са до мене, бегай! Бегай, бе! Не, бе, защо го сплашваш, бе? хора! Това поне е някакъв материал. Дай нов. Добре, идвай лоби. Ама чакай, бе, пак трябва да въртим колелото на късмет. Да, аз това ти казах, дай ново предизвикателство. Крис, просто цъкай Alt и Tab. Цъкни просто Alt и Tab. Добре, влизаме в Google. Добре, въртя. Сега за тебе. Кой ще се падне? Не знам. Да, но да не е нещо хубаво. Ще се падна... Да сменим лута. Добре, значи, така ще го правим. Интересно, със всеки един човек, който биеш, с него си сменяш лута. Не, Ами как? трябва да си разменяме лута всеки път, като ни се падне нещо. Кое е това? One coin only. Няма такова нещо пой. Добре, чакай, сега пак ще въртим, че не мога да преведем, много сме прости. Не. Трябва да кемпа в бушовете. Яко е. Добре, поне ще имам кой оръжие. Абе, трябва... Крис, бъди с зелен скин. Ме нямам зелен скин. Това е проблема. А ти видя лукъра. Ето. Чакай. Така. Това е синьо едилтонист. Брат, нямам зелен скин. Аз чека, а буквално аз съм в момента с зелен скин. Ето е. Вау. Ето, набери. Добре. Аре, Добре, сега ще играем с зелен скин. Значи аз кемпа, а ти ще трябва да се разменяш оръжие. с тебе. Не. Ще разменяш оръжията на всеки един човек, който биеш. Не, трябва с тебе си размена оръжия. Не с един човек, който убиеш. Добре. Удълство. Значи, трябва да си разменим двамата оръжията. Не. Всъщност, чакай, брат ми обясни, да. Не, значи, трябва да всеки човек, който убие, трябва да смена удълство. Да, аз това ти казвам, всеки човек, който убиеш, сменяш оръжията с него. Да, така е. Ама това е хем лошо, хем хубаво, защото ако се падне легендари оръжие, митик ще е много добре, ама ако се падне силно оръжие, и да. Яко. Брат, виждам някаква Били Айлиш как прави емулта на Питър Грифин. При мен. Крис, имаме OG. Имаме Айрис. О, да. Аз трябва да върви там, така ли? Еми, трябва само да кемпиш в бушовете. Значи не мога да спирам. Трябва да чакам хората да... Да,
брат, имам някакъв буквално изскочи. Добре, след тази игра играем последна и едно нещо друго. Омага! Кой е? Има Legendary Chest точно пред сградата на сейфа. Да, по-тяхно. Аз не. А на мен, кой ми се беше паднало? Да. Добре, мисля, отивам за сейфа, кай да пия 2 бига. Не, брат, не искам да сменя лута. Мите, виж, знаеш какво, виж, вземи там много гадни оръжия, за да може кой да ти включиш оръжия да смята. Не може така. Не може така, трябва с директно с човека, после не мога. What the fuck? Баш чеката! Яба! Крис, види ги праскаме тея. Дет. И какво това означава, че съм трябва да се и се сменям. Опка! Аре, битва е. А на кое му е? На последното ли му е? Виж това, на последното нещо съм влиза отгоре не ми пише. Не знам, виж отгоре на кое е. Чай, ти не е чекай. Не, брат, аз съм уникален уред. Буквално ми е това лука. Опирай. Аре, това беше. Добре, хайде. Добре, как мисля в гидбас? Аз забрах, че трябва да се пушва. Ми да, ти ме бързо бушове. Добре, търся пушва. Ето. Ти си голям. Аз знам, много съм голям. Не, обратно. Аре, чакай ме, ле! Аре, чакай ме, ле, бич. Аре, се намира буш. Е там. Добре, ма ние това му трябва да се разделим. Чей, Крисика да направи нещо с колата, стой. И видиш ще проработи. Да, бе. Ти нещо така може да летиме. Да, напълно. Аз ще... Кажи се в колата! Не така да летим. Сега, влезем в колата.
Влез в колата! Влез в колата, бе, Крис! Ма брат, трябва да буш. Не ми пука, влез в колата, ела! Тук има буш. Ще ли не Хора ли има? Крис, ти си много слаб, е, тук има буш. Ела тук в колата. Първо се качи в колата. Добре, ела в колата. Вече можеш. Не чупиш буша. Чакай, стой сега. What? Сигурен ще ли става? Дай пак. Дай пак. Аз ти казах, че е баш яко така да летиш. Хора, те трябва да ги чакаме там се. Късмета каквото се плата. Всеки, който убие да му Добре, аре, аз идам. Аз имам такова. Що пръднала е. О, Крис! Тук е боса! Къде бе? Тук е сейфът с боса. Няма право да го бием, защото аз трябва да стоя в буша. Ти нямаш. Аз нямам право. Трябва да ги бия в буша. Но, ето в момента хората го бият боса. Да, виждаме се тук. Да. Ма, кажи на хората, че няма... Какво казвам? О, бият буша! Къде го уби? Превръщам се в буша. Що место ще мити, бе? Не, ти си най... Ето е му. О, виждам единия. Да, аз просто... Аз го виждам единия, бай мангал. О, и аз. Ето. Що го стреляш, бе? Къде? Ма това е ботка! Ми не ме интересува, поне го уби. И какво като е бот, уби го? Старай се да стрелям. You love to me. Оп! Къде хора ли видя? Виж на картата. О, медалон! Е там някъде. Те са в къщата. Те са и там. Дете са заграя. Богон го видя как билда тук, що. Къде бе? Там ли бе? Да. О, 50 плеер remaining остават. 50 плеер. 47. 47. Аре, бе, брат, къде ще е хора? Тя трябва да търся буш. Къде има по-близо буш? Ще да го стрелям. Повърза в буш. О, е там, мите. Ето го видя ги. Ама нали знаеш, че... Не, бе! 27, кракнат. На едно. Не, кракнате. Не знам, ама едно. 81. Нокна ма! Идем На едно. Добре, раз. Добре, ма убил по-бързо. Добре, бързо, диви ме. Бързо. Много бързо. А нямам хил. Ясно. Тихо. Его. Чай, ще го стрелна.
Имаш ли патрони за МК? Не. Добре. Мога да ти Защото аз дам- имам нула. мога да ти Защото дам аз имам някоя. нула. Аз имам нула. Добре. Аз останах не с знам. 10. Ще да изгледам малко. Ето. Добре, явно няма. Аз нямам хил, имаш ли хил? Да, те бягат! Крис, те бягат! Добре. О, да, приятно. О, брат, аз трябва да търся буш. Паднах. Сега гледам те буш, нали? Да. Чакай. Ще поне съм имал те справя ротейка. Не, ми дай. Е, там горе има един. Чум ги забият. Да бе, аз тут трябва да отида с хилна. Трябва ми хил, ми те намери хил. Чей? Какво е? Аз намери. Крис, намери. Някакъв хил в къщата и се връщам в буша. Чакай, аз намерих. О, дай го. Какво си намерил? Такова. Медмист. Колко? Един, два? Не е такава граната, дето хил вълная. Окей. Те сме други на къде са, бе? Те са за другия бус. Брат, не ме че... Абе, Криса буша, бе. Това не е моят предизвикателство, а твое. Няма. Да. Аз знам, бе. Какво ще е? Крис, буквално имаш един до тебе, точно. Къде? О, бах ти пъпеша, искам да ползва боса. О, това брои ли са за буш? Да, защото е храст. Не дашо. Така е. Дравче. Ти си буш, бе. Недорасъл характер. О, един го удари във въздуха. Да. Да, имам клипче, мога да ти го покажа. Имам го на клип. Имам Абе, го. стига, бе! Я се разкарай от буша ми, бе. Това не е буш, това е моят предизвикателство. Ще ми да работа. Средно! А, не, бе. О. Няма право да не стрелям. Имаше. Не, няма. Защото трябва да съм буш. Сби ми играта. Вите, деци. Да! С митик снайпер. И с митик добре, помпа. хора, мисля да приключваме това видео. Абонирайте се Да, в бе. канала с камбанката, оставете по един лайк. А от мен... Чакайте. А от мен... Бау.